прав. Господин Петев, Слушам ви. определено не сте добре дошъл тук. Не ви харесваме. Не ви харесваме и не ви желаем за тренер. Чували искаме Никой не ви иска от тук. Продължаваме да го заслужаваш. Фанелката на Левски също не сте ни попитали, може ли да я сложите. Затова свалих. Вие или господин Сираков. Първо да кажа, аз нямам Какво да казва? Първо свалете фанелката. Свалете фанелката на Левски, да сваляме ние. Ние ще Фанелката свалим на на проблем. Левски ще ще свалим сваля много това този, който ние преценяваме. Това е. Цирковете в тази нашата ситуация са безкрайни. Ставаме по-зле от не от свинете ни, от не знам от кое. Няма значение какво стана този да свалиш фанелката. Няма как да се случат нещата. Фанелката свали. Свали фанелката. Чули? Защото след 5 секунди ще те свалиме ние. Аз ще сваля, да ме интересува, там ми също. Свали Ме фанелката. интересува мене, бе. Тежки са нещата, вярно ли? Тежки са. Свали фанелката. Свали тия тук да говорят, бе. Свали фанелката. Тия вече сами свали го това, бе. Събличи тази фанела, бе. Съвлечи фанелката, бе. Свали фанелката, бе. Съвлечи фанелката и може да тръгваш. Съвлечи фанелката. Съвлечи фанелката и си тръгваш. Няма да носи фанелка на Левски, разговаряй. Няма и това. Това пет точи отбар няма да носи фанелка на Левски, бе. Това е тази фанелка, бе. Дойдохте да си правите цирковете ли, бе? Айде! Елко ни бе! Даже да свалиш, бе! Дай рука! Харесват ли резултатите? Харесват ли? Искаме за да пише, бе. Защо не обръщате гръб, бе? Нали сте мъже, бе? Нали сте мъже, бе?